трудните стъпки на моя живот. Спасител един се яви светлина, показа ми правия път да живея. Наситих се с хубави дни. В трудните стъпки на моя живот Спасител един се яви светлина, показа ми правия път да живея. Наситих се с хубави дни. Кой е той и защо ме питаш? Не познали, не разбрали, че това е той Спасителя Христа. Той възкръсна в небесата, но живее в сърцата, що го любят и очакват го с любов. Кой е той и защо ме питаш? Не познали, не разбрали, че това е той Спасителя Христа. Той възкръсна в небесата, но живее в сърцата, що го любят и очакват го с любов. Зная, ще имам тревоги, сълзи и скръби, неволи и тягостни дни, но тук съм с вяра при теб да намеря добрия, трънливия път. Аз зная, ще имам тревоги, сълзи и скръби, неволи и тягостни дни, но тук съм с вяра при теб да намеря добрия, трънливия път. Аз зная с тебе, Исус, че ще стигна мечтаната тясна врата. Аз издигам Твоето име, милостта Ти тъй безкрайна ме направи толкова щастлив сега. Твоята кръв от грях умили, Твоя дух от скръв спасини, Ти изкупи в мъки нашите души. Аз издигам Твоето име, милостта Ти тъй безкрайна ме направи толкова щастлив сега. Твоята кръв от грях умили, Твоя дух от кръв спасини, Ти изкупи в мъки нашите души.
Христа. Той възкръсна в небесата, но живее в сърцата, що го любят и очакват го с любов. Аз издигам Твоето име, милостта Ти тъй безкрайна ме направи толкова щастлив сега. Твоята кръв от грях умили, Твоя дух от кръв спаси. Ти изкупи в мъки нашите души.